إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والكفر والمثيل والنذير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Слава на Аллах, Господаря на световете. Слава на Аллах Азza ва Джал, който одобри за нас религията Ислям, който ни изпрати последният пратеник, ни спослани последната книга и ни завеща да бъдем колектив. Саляту салям за любимият ни пратеник Хазрети Мухаммед, водач, учител, пример, принципен във всяко едно отношение. Онзи, който не остави добро и да не насръчи умета към него, и онзи, който не остави зло и да не предупреди умета от него, скъпи братя. На фона на това, което наблюдаваме из целия свят, скъпотия, болести, раздори, войни, разделения, каране, ненавист между хората и конкретно мюсюлманите. Всичко това са негативи и стрели на шейтана, чрез които сплашва рабите на Аллах и чрез които стрели се стреми да повлече повече и повече хора с него в джехенема. Аллах Азza ва Джал с неговата милост изпрати менхедж, методология на живот, която гарантира щастие на човека в личен, семейен и в обществен план, и която му гарантира щастие във вечния дженнет. Стига човек да размисли, да се упомни и да последва за ръките на Създателя и на пратеника салаллаху алейхи ва салям. Един хадис, на който се натъкнах, предаден от имам Ахмед и от имам Ел-Бейхаки, който ни дава отговор на много от положението, в което се намираме днес. Казва пратеника салаллаху алейхи ва салям две кратки изречения, точни и ясни. Ел-джамаату рахме уал-фуркату азаб. Казва, джамата, колектива е рахмет, милост, а разделението наказание. В две кратки изречения пратеника салаллаху алейхи ва салям ни дава изключително много и важна и ценна информация, за да разбере човек смисъла от неговото съществуване тук на земята. Аллах Азza ва Джал сътвори Адем алейхи салям, стори го да бъде тук на земята халифа, да се разпорежда, да гради,
да строи, да изобретява и неговото потомство вървяха по същия път. Всички бяха заедно, единни, обединени върху какво? Върху имана, върху подчинението към Аллах и обичта към Създателя. Бяха една общност, но шейтанът, който е сътворен за изпитания, започна да ги обработва един след друг. И затова казва Аллах Теала в хадис кудси: „Халекту ибади хунефа“. Сътворих моите раби да бъдат хунефа, правоверни, тяхната фитра, природа да бъде върху теохид, единобожие към Аллах. Фечталехум от шаятину, фахаррамат алейхим ма ахлелту лахум. Но казва, шейтаните ги обладаха и превзеха и им възбраняваха онова, което аз им разреших. И им заповядваха да се дружават с мен с неща, за които нямаха довод. Аллах Азза ва Джал ги порица и рече в Коран Керим: „Кяна насу умметен вахидетен, фабеаса Аллаху набиина, мубеширина, ва мунзирина, ва ензеле маахумул китабе бил хакки, лияхкуме бейна нас фима хтелефу фих“. Казва Аллах Теала, хората бяха един уммет, една общност, но Аллах им изпрати пейгамбери, благовестители и предупредители и ни спосла с тях книги, които са с истина. Какъв е мотива? За да отсъждат между хората в онова, в което изпаднаха в разногласия, заради онова, заради което се разделиха. Аллах Азза ва Джал изпрати пейгамбери, стотици на Бени Исраил, но те се разделиха на групи. Едни пейгамбери сметнаха за лъжци, други избиваха. Наистина една от целите на шейтана и неговите последователи от началото на сътворението до днес е една древна максима: разделяй и владей. Затова и Расулуллах салаллаху алейхи ва салям предупреждаваше сахаба, защото колкото повече се отдалечаваме от времето на пророчеството, толкова повече хората се разделят на групи, на секти, на течения, на партии и всеки дърпа чергата към себе си заради онова, от което има полза. Расулуллах салаллаху алейхи ва салям казва: فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. И наистина, който живее след мен, ще види много разногласия, много разединения. Какво е спасението, я Расулуллах? Казва: فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ خُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ. Придържайте се тогава стрикно към моята сунна, към моите заръки и към суннета на 4 праведни халифа. Захващайте сунната, сякаш ще захванали с скъпните зъби, т.е. метафора за стриктно придържане във времена на фитен, на раздори и на изпитания. Заради какво ще се разделят хората? Заради техните страсти, слабости. Един има страст към парите, друг към властта, трети към постовете, а оттам идват след това незгоди, проблеми и много наказания, скъпи братя. Във всеки петък на минбера тук и във всяка една джамия по света от сунета е да се чете аята: „Я айюхеллазина амену иттакуллаха хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва ентум муслимун“. Може би всички го знаете наизуст, защото всеки петък го повтаряме. Ей, вие вярващи, бойте се от Аллах с истинска боязън и не умирайте, освен като мюсюлмани. Всички го знаем това. Но аята е много дълъг, след това продължава и идват заповед и забрана, които са акцента на нашето хутбе и казва: „Уа'тесиму бихаблиллахи джами'ан
وَلَا تَفَرَّقُوا. И всички здраво се захванете, придържайте силно за въжето на Аллах и не се разделите. Какво означават думите въжето на Аллах? Това е религията Ислям, това е Коран и Керим. Аллах Азза ва Джал стори още от началото, от сътворяването на Адем алейхи салям, хората, в които има иман, да бъдат джамат, да бъдат колектив, да бъдат едно тяло, да бъдат обединени. Но върху какво? Върху книгата на Аллах и върху Исляма. И затова Расулуллах салаллаху алейхи ва салям в този хадис, с който започнахме, който е мотото на хутбето, Ел джамаату рахме, колектива е рахмет, милост. Когато някой от нас е болен, всички ние се събираме и му помагаме. Когато някой има нужда от подкрепа, ние се събираме и му помагаме. Защо? Защото ние имаме самосъзнание за джамаат и за колектив. И казва: валфуркату азабун. Разсъединението, разцеплението е наказание. Наказание и на дюнята, и на ахирета. Колектива или джамаат е милост, рахмет и на дюнята, и на ахирета. В този хадис има две думи: колектив и разцепление. На арабски се казва джамаа, джамат. Идва от глагола джемеа, което означава събира. Оттам идва и името на джемиите джамия. Защо? Защото събира хората на едно място. И в Исляма има ичтима, сбирка, ежедневна, ежеседмична, месечна и годишна. Ежедневната сбирка и конференция на мюсюлманите, това е петкратния намаз. И затова много сме говорили, че Исляма акцентира, който човек кланя намаз, да се стреми колкото се може повече да го кланя в джамията с колектива. По-голяма награда, както каза пратеника, и по този начин мюсюлманите чувстват сила и опора един на друг. Втората сбирка е седмичната. Във всеки петък в целия свят мюсюлманите остават работа, търговия, ангажименти и всички се устремяват в домовете на Аллах. Колектив, наставления, подкрепа, взаимна помощ. И така колектива върви заедно ръка за ръка от неговото раждане до ахирета и заедно в дженнета. По същия начин в месец Рамазан има колектив. Хората се събират в джамиите, заедно разговяват дори и с малко и заедно кланят теравих намаз. И годишната сбирка на мюсюлманите е хадж. Едно велико събитие, една конференция, която събира всички мюсюлмани от целия свят, без значение от тяхната раса, цвят на кожата или социално положение. Там ще видиш в една палатка еднакво облечени, човек от Афганистан да си говори с човек от България, човек от Южна Африка да си говори с човек от Скандинавията. Всички са дошли с една единствена цел, отзовавайки се на думите на Аллах, който ги кани за хадж, и те казват: лебейк Аллахуме лебейк. Отзоваваме ти се, я Раби, отзоваваме ти се. И в историята назад, когато четем и виждаме, когато хората се събират на хадж, преди да дойдат технологиите, търгували са помежду си, обменили са опит, споделили са информация за населените места, как са мюсюлманите по света, и всичко това се олицетворява в думите на пратеника салаллаху алейхи ва салям, който казва: мюсюлманите са като едно тяло. Скъпи братя, в колектива Аллах Азза ва Джал гарантира своята подкрепа и казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям: ядуллахи алел джамаа. Ръката на Аллах е върху колектива. В друг хадис казва пратеника салаллаху алейхи ва салям: леу я'ламу наса ма фил вихдати ма а'ламу ма сара ракибун ел-лейлун вахдаху. Ако хората знаеха какво се крие в самотността, ако знаеха това, което аз знам, никой нямаше да си позволи привилегията да пътува през нощта сам, поради опасността.
Затова, скъпи братя, в колектива има берекет от най-малкия до най-големият. Идват група хора при пратеника салалаху алейхи ва салям и казват: "Я Расулаллах, едем, имаме много храна, обаче не се засищаме. Има някакъв проблем." Тогава пратеника салалаху алейхи ва салям казва: "Може би едете разделени, всеки се еде самостоятелно." Казват: "Да." Тогава каза пратеника салалаху алейхи ва салям: "Съберете общо вашата храна, съберете се заедно с колектив, кажете бисмилях и Аллах ще ви даде берекет в храната." Ако Аллах не е вложил берекет в храната за това, че едем разделени, какво остава за по-великите дела и цели тук на земята? Скъпи братя, ислямът насърчава към единство и братство. И казва Аллах азза ва джал: "Иннамал муъминуна ихва." Вярващите не са нищо друго, освен братя. Наистина, мюсюлманите са като една постройка. Яшудду ба'духа ба'д. В друг хадис каза пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям: мюсюлманите са като една постройка, подкрепят се един с друг, както тухлите са захванати. Това е за който го разбира. В другия хадис по отношение на милостта и състраданието казва: мюсюлманите са като едно тяло. Когато една част от тялото страда, е болна, цялото тяло не спи от безпокойство. Затова, скъпи братя, Расулуллах, разяснявайки тази идея на сахабите, те я разбраха, те я приложиха и управляваха в света. Една малка шепа хора привзеха и Персия, и Византия, най-великите империи за това време. Бяха рамо до рамо и в трудност, и в охолство. Защо? Защото бяха джамаат. Джамаат, обединен върху иман, върху Коран и Керим и върху сунната на пратеника салалаху алейхи ва салям. Но от друга страна шейтанът и неговата армия от мунафици, от джинове, от предатели, и те не спят. И те работят. И тяхната цел е да разделят мюсюлманите. Разделението е слабост, нещастие и наказание. Елфур като азаб. Разделението е наказание, каза пратеника салалаху алейхи ва салям. Ако погледнем историята назад, във втората част от хадиса, ще видим, че в ислямската история има мрачни страници. За съжаление е пролята много кръв. Заради фурка, заради разделения, заради двуличници беше убит Омар ибн Хатаб в михраба на сабах намаз, докато кланя като имам. По времето на Осман се появи сектата Хаваридж, хариджити. Отцепиха се от колектива, интерпретираха, тълкуваха Корана грешно, убиха хазрети Осман. Позволиха проливането кръвта на мюсюлманите. Расулуллах ги нарече килябун нар, кучетата на джехенема. Заради разделението, скъпи братя, беше убит и хазрети Хюсеин, любимия внук на пратеника салалаху алейхи ва салям. Група хора от Ирак, от Кербеля го поканват и казват: "Ела от Мекка да ни бъдеш управител, халиф, ние ще те следваме." Когато отиде там, те го убиха. В основата, в заговора бяха другата секта шиитите, които днеска го въздигат, а в основата те бяха неговите убийци. Не е далече и Багдад в абасидския период, когато абасидската държава беше в разцвет. След това започна разделение и през 1258 година Хулако, монголския водач, обкръжи Багдад, който се наричаше Бейтул Хикме, дома на мъдростта, в който бяха приведени книги, литература, математика, физика, география, астрономия, медицина. Най-великият ислямски и научен център в света. Не могат да го превземат. Превзеха го как? С шпионин от шиитите, който беше приближен на царя, но предател. И когато монголите влезнаха, избиха стотици хиляди народ, подпалиха всички библиотеки и реките Тигър и Ефрат тъмнеяха от мастило и червенеяха от кръв. И след като Хулако превзе Багдад, уби предателя. Неговите съветници казват: защо?
казва, той си предаде собствения народ, да няма да предаде и мене. Наказание от Аллах. Андалуската държава, която беше 600-700 години ислямска, също се разпадна заради разделението на мюсюлманите на малки кралства. Великата Османска империя също. Един ден Сулейман Кануни, който беше в разцвет, чието армия стигна до стените на Австрия, с възхищение изпраща писмо до улемите, до учените хора и казва: според вас тази империя би ли паднала? И какви ще бъдат причините? Един пише доклад, еди какво си, втори пише доклад, еди какво си, един учен пише, не ме интересува. Когато Сулейман прочете докладите, се ядоса, извика този учен и казва: какво е това пренебрежение за империята от твоя страна? Казва: не. Султане, тази велика империя ще падне кога? Когато хората започнат да казват: не ме интересува за нея. И дойде време, когато падна. Когато всеки е ангажиран само за себе си и семейството не го интересува общото благо, тогава това е причина за страдание на всички. Една жена, скъпи брати, по времето на Муатесим, един от ислямските халифи, беше пленена от византийски войници и каза една дума: уа, Муатесима, Муатесим, къде си да ме спасиш? Стигайки тези думи до Муатесим, изпрати многобройна армия с писмо и каза от халифа на мюсюлманите до кучето на Византия: или изпрати жената както си е взел, или ти изпращам цялата си армия. И той пусна тази жена. Днеска нашите сестри мюсюлманки по света, по Палестина плачат, но няма кой да ги чуе. Защо? Защото мюсюлманите са разединени и разделени. Затова, скъпи братя, силата е в колектива. Силата е, когато всеки си знае мястото. За съжаление, днес човека, мюсюлманина, не признава нито имам, нито мифтия, нито главен мифтия. Всеки се тълкува исляма така, както му е угодно и му изнася на него. Никой не се слушва в съвета на по-учения и по-компетентния. И оттам идват незгодите, раздорите и разделението. Казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям: мен хараджа мин ат-таати ва фарака ал-джамаа, казва онзи, който излезне от подчинението на Аллах, не му се подчинява, не изпълнява това, което Аллах му е заповядал и се отдели от джамаати, от колектива, иде в другото стадо и в този момент умре, маате мейтетел джахилия, умира като езичник с такава смърт. Аллах азза ва джел казва, обръщайки се към пратеника и го предупреждава и казва: иннал лазина ферраку динахум ва кяну ши'ан лесте минхум фи шей. Онези, които се разделиха в религията и станаха на групи и на партии, ти не си по нищо от тях, Мухаммед, ти не си от тях. В друг аят казва: валя такуну келлазина таферраку вахтелафу. И не бъдете като онези, които се разделиха и спаднаха в разногласия мин ба'ди ма джа'ахумул байинат, след като им бяха доведени ясни знамения. Затова, скъпи братя, Аллах азза ва джел избра ние да бъдем мюсюлмани, удостоени с тази религия, изпратени най-прекрасния пратеник и последната книга, и ни даде тези велики заръки. Ако искаме да просъществуваме, трябва да бъдем колектив. И когато четем историята назад, трябва да си вземем поука, защото казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям: мюсюлманинът не се хапи от една и съща змийска дупка два пъти. Нашите ръце са изядени от змиите. Постоянно от една и съща грешка патим. Затова мюсюлманин трябва да бъде човек с разум, човек проницателен. Дори в намаза, казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, няма момент в едно населено място или в пустинята да има 3 човека и те да не кланят заедно намаза с колектив. Не да го кланят по-отделно и не го кланят с колектив, шейтана да не ги превземе един по друг, и казва: за това се придържите към колектива, ръката на Аллах е в колектива, и казва: вълкът изяжда това, което се е отделило.
Затова, скъпи братя, придържайте се здраво към въжето на Аллах, към колектива и към истината. И както казахме, историята е пълна с мрачни страници от нашата история и човек не трябва да повтаря своята грешка. Бъдете истински раби, правоверни, отдадени на Аллах и винаги трябва да помним думите на пратеника салаллаху алейхи веселям: колективът е милост, а разделението е наказание. Баракаллаху ли ва лакум фил Кур'ани лазим ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحساني وشكر له على توفيقه وامتناني وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشاني وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دا إلى رضواني صلى الله عليه وآله وإخواني. إخوة الكرام، يقول الله عز وجل في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.